Днеска е понеделник, 30 март 2026. Един месец откато нашия човек Доналд Тръмп нападна България, съм Борислав Зашев. Мага Тръмп България. За всички вас мукове, тъпи, прости, подобни на Мерц на Германия, подобни на Стеймър на Англия, Иония Капут от Канада и всички тия, които са от Европейския съюз, които се правят на големата работа, всъщност са едни тапанари прости, страхливци и не искат да подкрепят Донал в цялото му начинание, което го прави в момента с тия гадни моли в Иран, които подстрекават навсякъде терористични действия по целия свят, особено в Близкия си изток. Са Биби Нетаняху и Тръмп им разказаха играта на тия всички там, където са. И на Хамас, и на Хизбула, и на молите, като изтрепаха още в началото им изтрепаха хората, начало с ония мук, олигофрен, Хаменей. Така че, Диляне, Бойко, я за страната на страната на Тръмп, ще нали знаете, че на вас ви следва същата работа. Просто ще ви грабне от тук в някакъв момент, ще ви откара в щатите и ще ви тури в някакъв затвор там за до живот ще бъдете осъдени. А за това Николай Василев, той е педерас, тъп, прост, соросоид, който още в началото, още декември месец, се обяви срещу Тръмп и срещу начинанието му за мирната инициатива, където направи този комитет. Тапанар, прост, педерас, мръсен, долен. Ти ли искаш да управляваш България, бе? Ти ли, бе, Капут? Точно пък ти ли, бе? Къде само крадете, само че го правите по един изтънчен начин. То Делян си го правеше по най-простия начин. Просто крадеше от държавата и продължава да краде от държавата чрез обществени поръчки, натиск, рекет на фирми, рекет на бизнесмени и всичко. Грабене на бизнес. Тъпия Бойко по същия начин грабеше бизнес едно време от обществените поръчки крадеше. Ма нали знаете, че времето ви свършва? А пък всички на тия джензитата, където протестираха и продължават да протестират, това са пълни тапанари, безмощни същества, които грам няма такъв в главата, грам нямат критично мислене, само това, което им се спуска като директива, като едно време на комунистите спускаха директива на тия отдолу и уния повтаряха като някакви олигофрени всичко, което им се казва. Така че взимайте се в ръце, защото времето на всички на вас ви настъпва. Тръмп сега като приключи тук с тия молите от Иран, като му клекнат, сега ще му клекнат след една-две седмици. Както приключи и с Венецуела, ще приключи и с тъпите комунисти от Куба. Така че Бог да бъде с нас, Бог е с нас. И на всички вас олигофрени Бог ще ви съди. И ви е осъдил вече. Това от Борислав Зашев, Тръмп мага България.